Яко, мега яко. Излезе втората книга от поредицата Хилда и Съчко. Да събудиш мразовей. Да видим дали той е толкова страшен, както звучи. Светът на Хилда е едно страховито място, в което обаче всеки се чувства много спокоен и е супер интересно и завладяващо. Защото е пълно с странни странни същества, с които Хилда се сприятелява. Какво по-нормално от това да си играеш на криеница с един великан? Или великан. А когато Съчко, верният приятел Лисо Елена, ето този, винаги бива открит, решава да намери ново място, къде да се скрие. Намира няма да ви казвам какво намира. Няма да ви казвам и кой намира и какво прави. И кого събужда. Но както винаги, историята е така преплетена между всички герои и завършва по един страхотен начин, в който всички не само са доволни, но някои пък, дори и възрастните, понякога биват изненадани от решенията на Люк Пиърсън как да завърти историята и как да завладее читателя. Да събудиш мразовей е всъщност втората книга от трилогията Хилда и Съчко. Това е първата книга, Подслон дъжда. Може да ги намерите на сайта. Има намаление, когато се вземат в комплект. Тествайте!